Наричайте го опустошител на градината заради жабите, вашата трева. Трудно е да се отървеш от тях, пробвах всичко възможно и честно казано нищо не работеше. Видях всички капани, които можехме да направим в интернет. Нищо не работеше, докато не открих този продукт. Най-бързия продукт. Всъщност това е продукт, който е по-екологичен, не ги убива и позволява да се отървете от жабите в рамките на няколко мига. Това, което ме впечатли най-много, беше броят на доволните хора. От всички държави този продукт се доставя навсякъде по света. Това е наистина добра новина, защото най-накрая можем да се отървем от картиците. Кликнете върху връзката в описанието, за да видите. Освен това имате промокод или въведете промоционалния код, който е в описанието. И всъщност най-накрая успях да се отърва от тази надежда, когато виждам всички тези свидетелства ми казват: вау, това е наистина интересно и най-накрая можем да се отървем от картиците, най-накрая можем да намерим подходяща градини, които не са постоянно опустошавани от щъркелите. Отивате в описанието и вземате този продукт, който съм избрал. Този продукт, който е екологичен, ви позволява да се отървете бързо от картиците. И ако искате да се възползвате от много важна промоция, която поръчате, въведете промо и ще се възползвате от промокода. Ето, надявам се, че ще можете да възстановите красивата си градина с този наистина много интересен продукт.